Още водещи теми от деня. До няколко седмици Рангел Бизюрев, който беше задържан в Дания, се очаква да бъде върнат в България. Това научи Нова от източници близки до разследването. Принудителното му довеждане ще е факт едва след като съдът в Дания се произнесе по делото за неговото екстрадиране. Майката на убития Димитър Малинов от Цалапица поиска близките на издирвания, които са му помагали да се укрие, да бъдат разкрити и съдени. Майката на убития Димитър Малинов също е разпознала по снимки от Дания задържания Рангел Бизюрев. Разпознаването е станало в полицията. Показаха снимка при самото задържане. Рангел с белезници. Дори е направил опит да избяга. Цялите му дрехи бяха в сняг. На външен вид си е същия. В лице, брада, лице е абсолютно същи, но е понапълнял. Основният въпрос на майката на убития младеж е кой от близките на Бизюрев му е помагал 4 месеца да се укрива в чужбина. Първо в Германия, а после в Дания. Как човек без пари може да се издържа в чужбина, без да работи? Значи достатъчно хора са му помагали. Ето тези хора са укриватели. Срещу тях трябва да бъдат повдигнати обвинения за укривателство. В дома на Рангел Бизюрев днес откриваме единствено баба му. Тя обаче отказа коментар с мотива, че не се чувствала добре. Единственото, което каза, е, че се радва, че внукът ти е жив. Баща му няколко пъти сме говорили, казваше, че ни са съчували. С нощи чичото на Рангел ми се обади, каза, че са просто радостни, че Рангел е жив. Цалапица са убедени, че показанията на Рангел ще разкрият истината за убийството. След 4 месеца накрая ще разберем кой и защо уби Митко. Защото това е въпроса на селото. Момента сега е вече да действа прокуратурата и тя наистина да си свърши нещата, да стигне до справедливо наказание за убийците. А това е доживотна присъда без право на замяна. Жителите на Цалапица настояват утрешното дело срещу близнаците да бъде отложено, докато не бъде разпитан Рангел Бизюрев, защото смятат, че показанията на основния заподозрян за убийството могат да променят обвиненията на братята и от укривателство те да бъдат преквалифицирани в помагачество. За да спрат провеждането на утрешното заседание, жителите на Цалапица готвят протест пред съдебната палата в Пловдив. За новините на Нова, Благой Бекриев.